Здравейте! В този мрачен ден отивам към една много интересна пещера, близо до село Бутуня. Селото се намира между Враца и Монтана и имам около 120 км до него, като мисля да мина през прохода Петрохан. Айде, тръгваме! В момента минавам през прохода и е доста мъгливо. Тук си пече, а отстрани каква мъгла има. Тук що спрях във Вършец да хапна. Днеска е неделя, но би трябвало да има все нещо отворено. Намерих една отворена механа и хапна, а сега се разхождам по алеята с чинарите. Това е пешеходна улица, дълга цели 2 км, като от двете страни има вековни чинари. А ето това е Банското казино. Това е първото казино в България, построено през 1924 година. Наричано е също така Царското казино, понеже тук много често идвал принц Кирил, синът на цар Фердинанд I, а днес тъне в разруха. Може би знаете, но аз да ви кажа, Вършец е първият балнеологичен курорт в България, като такъв започва да функционира през 1850 година и това е един от малкото такива курорти в Северна България. А ето това е река Бутуня. Изглежда доста пълноводна. Доста е тъжно как такива стари сгради се занемаряват и не се използват за нищо. Айде, аз тръгвам към пещерата, остават ми само още 20 км. Паркирах колата малко след селото и сега продължавам по този черен път. Ето тук има табела за пещерата. Проблема е, че доскоро е валяло и е доста кално. Хора, стигнах до пещерата. Ето го и дървото. Ехо! Ехо! Добре, май няма никой. Ехе. Как си е намерило път през тая дупка? Ето тук долу са му падали листата. Тук отстрани има няколко по-малки пещерички. Мале, тук е доста по-топло. Може би защото е по-малко помещението. Ето още една пещеричка. Като цяло е доста голяма пещерата. А ето тук си капе водичка постоянно. Тук също. Сега мисля да отида от горната страна да видя дали има пътека.
Хубава гледка. Сега се качвам и от горната страна на пещерата. Тук са сложили кошчета, пейки. Ето го и дървото, което излиза от пещерата. Доста е красиво, още не са опаднали листата. Поне не всички. Още една пейчица. Тук се открива просто брутална гледка. От тук се вижда даже къде съм паркирал колата. Ето там долу. Ето там има някакво мостче, не знам. Мисля, че е въжено. После може да мина да го разгледам и него. Вижте, тук се разхождам, каква пещера намерих. Пак е като дупка, обаче мисля, че няма вход. И е доста дълбока. Постъмни се навънка и започнаха да се чуват прилепи. Мисля да тръгвам, понеже започна да пръска леко. От тук ако завали, с тая пръст няма слизане. Докато съм се качвал, съм изпуснал тая пътечка. Явно води до други пещери. Охо, и тая е голяма. Мисля да не влизам, да не притеснявам животинките. Тук има доста повече гнезда. Слязох до колата и сега съм край този мост, който казват, че не е въжен, но пък е дървен и е за коли даже. Ето и река Бутуния. Мисля да се връщам, а так и да тръгвам. Оле, тук са поизгнили някои дъски. Заредих малко нафта тук преди да почне прохода и тръгвам. Маля, отнеми 3 часа, докато се прибера с тая мъгла и с този трафик, но стигнах вече, така че чао, до скоро!